Тръгнали същите сте си. Ами не сме. Не сме. Тук е прекрасно. Рокса по-чешки, домати шмеркезе. Момичета! Ваня! И хайзе гюлето. Вечер, другарко велико! Болислав. Ракия. Здраве! Здраве! Гюле! Добри! Ти много си загорял. Ей! Сте петнишки трагедии, бе. Вие нормални ли сте? Бях хубава по тебе. Какво стига да се прави, че всичко е наред, така ли? Браво. Дано да ви е било забавно. Хора, живи ли сте, бе? Имам един грях, за който обаче никой не знае. Стана си купон, значи. There is... О, майко...